Мраморна, пак е с размери на човешки бой, около 2 метра. По лице този път е поставена не на една страна, както беше първата. За съжаление липсва главата. Шанса да се сложи някъде страни от чукана е много малък, нищожен. Божествена голота е този младеж, млад мъж, който е изобразен. Трудно ми е да кажа нещо повече. Би трябвало да видим отпред дали няма да държи нещо по-характерно, да се ориентираме кой е той. Добро попълнение.